Здравейте! Вие сте с рубриката Актуално с Божидар Караджов. От 2 години сме свидетели на нов период на планетата Земя. В промени в философията на човека и пространството около него. От тогава тече особен процес, през който всеки човек търпи корекция на светогледа си. Но и не само. Никой няма да остане такъв, какъвто е. Дори духовните ценности претърпяват промени, защото не съответстват на енергиите на времето. През май месец тази 2025 година определено ще е само началото на предстоящите сериозни валежи, които ще бъдат доста не само локални, но и различни точки на страната. Лятото, особено през периода на юни и юли, ще сме свидетели на сериозни ураганни ветрове, които ще наподобяват и на торнадо. Но и не само. Основните ми притеснения, свързани с това, което се дава за тази година за България, са сериозните, много сериозните пожари. За съжаление, тази година те няма да ни подминат, като особено ще пострада Сакар и Ривародопската област. Особено, що се касае до района и на Девин, там трябва да се обърне по-сериозно внимание. 2 язовира ще бъдат пред прилив в периода на септември и през юли, преди което. Умишлено не споменавам за области, за да няма някакви психози, като тук искам да успокоя, че тези наводнения, които предстоят, да, ще бъдат със сериозни щети, но за съжаление пък са плод на човешка грешка. И за пореден път предупреждавам да се вземат мерки. Категоричен съм, че сме в опасност не заради самата природа, не защото времето е лошо, а защото ние не сме се приспособили към него. Относно земетресенията, които ще бъдат най-малко 10 регистрирани още до края на годината на територията на България, това са областите, включително Русе, Варна, Шабла, Благоевград, Перник, Пловдив, Хасково, включително и Бургас. Но, тъй като България е една страхотна енергийна дестинация, бих казал следното: ще ни подминат сериозните щети и жертви. Да, определено страховете ще ги има, но сериозните последствия ще бъдат, за съжаление, за страните около България, което касае и Гърция, Турция, Румъния. Румъния по-специално искам да отбележа, там опасностите основно са от много сериозни пожари и наводнения, не толкова от сериозни земетресения. В Италия ще имаме вулканична активност, която определено ще дигне сериозна тревога в цяла Европа. Но не само тази 2025-та, тя е само началото на предстоящите катаклизми. Добрата новина е, че света няма да свърши. Пожелавам ви здраве!